Днес, 9 август 2011 година, Peugeot България в лицето на София Франс Ауто ще връчи на Станислав Стоянов новия автомобил, който той се спечели, участвайки в нашата съвместна игра, която беше промоция с Момо в София, където трябваше да си купиш един ваучер, който ти даваше възможност да участваш в томбола за спечелването на този автомобил, т.е. възможността да си го купиш на половин цена, или иначе казвам за 11 425 стотинки. И днес ще връчим ключовете на първия, който беше изтеглен от нашата томбола. Честито!